която пък иска екстрадирането на четиримата български граничари, обвинени в убийство. Това става ясно след вчерашното заседание на съда в град Къркларели. Надявам се да не греша с ударението. Решението на магистратите е да продължи процедурата по издаване на червена бюлетина на Интерпол за четиримата ни сънародници. Случаят, припомняме, от 2008 година. Тогава, близо до Резово, турски браконьер е прострелян смъртоносно при улов на риба. Заключенията на българския съд са за самоотбрана и нещастен случай. Ще се стигне ли до екстрадиране на сънародниците ни и ще бъдат ли включени в списъка на Интерпол? Цеца Алексова сега на живо по темата. Цеци, здравей! Здравей, Лори. Важно е да кажем, че през 2008 година турските рибари и бракониери са нарушили водната граница на държавата ни, която е и външна на Европейския съюз, така че инцидентът става в български териториални води. Николай Костов е един от четиримата граничари, които след като бяха оправдани в България, включително и в отсъда в Страсбург, сега в момента е отново обвиняем от 10 години по искане на близките на загиналия. Господин Костов, от вчера до днес има ли някаква информация? Дали вече сте в списъка на Интерпол в базата данни? Дали вече се издирвате с червена бюлетина? Няма официални данни за което и нямам как да проверя. Ако трябва да се върнете 16 години назад, има ли нещо, което към днешна дата вече преценявате, че е произтекло не така, както е било разписано? Проверката на плавателни средства на море се извършва по определена тактика и методика, която ни сме възприели в нашата система. Тя е доста подобна с тактиката, която се използва от колегите в другите държави за извършване проверка на плавателни средства на невоенни кораби. Така че ние сме действали съгласно тези методики, тази тактика и не сме нарушили с нищо тези правила. След произвеждането на неволен изстрел от оръжието на един от вашите колеги, вие сте оказали тогава и първа медицинска помощ на по-късно починалия. След като оръжието му произведе изстрел, ми беше докладвано, защото аз карах лодката и бях в страни. Направихме всичко възможно, спряхме турската гимия, прехвърлихме ранения рибар на нашата лодка, обадих се по телефона на брига, чакаха на брига, излезахме на брига, предадахме лицето, в същото време те се обадили на бърза помощ Царево. Екип на царевската бърза помощ беше се отправил към Резово. Там са прехвърлили по средата от наш транспорт на Резово, са прехвърлили на лицето. Но, за съжаление, той е починал. До мен е и адвокат Росен Кожухаров, който от самото начало, от 2008 година, следи процеса. Адвокат Кожухаров, кой трябва в момента да даде официално становище за това, дали четиримата българи са включени в системата вече на Интерпол и се издирват с червена бюлетина след заседанието на съда в Кърклярели в началото на седмица? Най-напред бих искал да благодаря на Външно министерство, които първи отреагираха във връзка с нашия призив за повече информация. Действително, оттам категорично заявиха, че те следят провеждащото се производство в Република Турция, като съдебните заседания биват посещавани от български консул. Все още официален отговор или официално становище на българското вътрешно министерство, както и от Върховната касационна прокуратура, няма. Ако действително такава червена бюлетина е издадена, то следва да се приеме, че е в техните прерогативи да предприемат следващите се по закон действия. Но до този момент ние официална информация, за което нямаме. Важно е да уточня, че вчера за ново от Министерството на вътрешните работи заявиха, че ще направят всичко възможно да защитят правата на българските граждани. Ако обаче се окаже, че в този момент вече, примерно, господин Костов фигурира в базата данни на Интерпол, излизаме заедно от този офис, каква е вероятността той да бъде спрян от един полицейски патрул и веднага задържан? Ако се установи
че действително в съответно информационните масиви съответното лице е обявено за издирване с цел задържане, а не с някаква друга цел, то тогава този патрул е длъжен да задържи лицето, като се вземе мярка за задържане 24 часа, уведомява се прокуратурата и се започва едно производство по екстрадиция, ако такава е била целта на задържането, след което това производство продължава пред съда. Господин Костов, как ви се струва всичко това, което може да ви се случи? Вече 16 години вие живеете в постоянен стрес, напрежение, вие, вашето семейство. То е факт. 16 години винаги имаме предвид тези ограничения, които евентуално биха ни наложили турската страна чрез международни структури и българския съд, разбира се. Напрежението е голямо на нас, на близките ни, на хората, които са около нас. Вярвате ли, че българската държава ще застане зад гърба ви, въпреки че десетки години вече сте получавали уверение, че няма нищо лошо да се случи? Аз съм убеден, че българската държава ще защити нашите интереси, защото ние сме си свършили работата. Така както всеки ден на границата сега отиват хиляди български мъже и жени и защитават държавната граница на Република България. Благодаря ви, както разбрахте, и самите граничари, а и адвокатът, който ги защитава вече 16 години. Искрено се надяват българската държава и всички, от които зависи това, граничарите да не бъдат екстрадирани от страната ни за съдебни заседания в Република Турция, да застанат за тях и да защитят по силата на българското законодателство. Благодарим ти за тази информация, Цеца Алексова, заедно с онези хора, които 16 години живеят в страха дали ще бъдат екстрадирани в Турция или не. Казусът е от 2008 година, както ви припомнихме. При мен са Атанас Русев от Центъра за изследване на демокрация.